Кое е най-красивото място на света? Къде е рая на земята? България. Това е най-красивото място на света. Моето място. Моята родина. Ще ми говорят те, че Швейцария била по-красива. Айде, де! Смешници. Я вижте каква красота. Вижте само каква неземна красота. Наистина неземно. Просто няма друго такова място. Погледнете. Пирин. Най-страхотното място на света. Вижте кончета. Сега ще ги приближиме. Не е ли страхотно? Невероятно. Погледнете само. Какво величие. Това е райско кътче. Най-страхотното място. Обожавам да идвам на Пирин. И Рил е хубаво. Въобще цялата България е прекрасна. Но има някои кътчета в България, които не могат да се опишат с думи. Не могат да бъдат и нарисувани. Снимките, видеото също не върши работа. Човек трябва да дойде да вдиша. Да вдиша удоволствието от чистата природа, красота и удовлетворението, че е в своята родина. Не като мигрант. В своята родина. Сега да видим дали все още... къде са? Ето ги. Таня Карабашева, Величка Евтимова, Цветко Богданов и аз, Стоян Атанасов, в документалния филм Красивата България. Част 2. Край.